Ревю на възпитаниците на професионалната гимназия по облекло Нетка Иван Лазарова даде началото на традиционния мартенски благотворителен базар без аналог на сдружение Еквилибриум в Русе. Тази година той е в големият търговско-развлекателен комплекс в квартал Изток. Учениците показаха колекции от успешните им участия в панорами на професионалното образование. В ревюто дефилираха и деца, с които работи комплексът за социални услуги в Русе. Те демонстрираха много фантазия в ръчно изработените дрехи от различни материали в бели и червени цветове. И всички граждани на Русе могат да си закупят ръчно изработени мартинички от нашите деца, с които работим, семейства, с които работим, приемни родители, доброволци. Ръчно изработени мартинички, без китайски присъствия, които наистина са уникални, много красиви. Всеки може да се включи в изработването на вълшебното мартенско килимче на Еквилибриум, като вплете своите мечти и добри пожелания. Ето какво си нарече едно от първите семейства, участници в благотворителната инициатива. Повече здраве, защото в момента е болен и бяхме на инжекция. Просто е много болен. Базарът ще продължи до 8 март. Освен мартенички, от щандовете могат да се купят и подаръци за Деня на жената. Събраните средства ще се използват за мащабната инициатива на сдружението "Да възпитаваш без да нараняваш". Тя ще обхване родители от всички общности.